Уважаеми дами и господа, за образователния резерв едно, за първото първи, това е работна ръка, т.е. работа за плата. А втория е образователен резерв, това е самия резерв на държавата, както и по другите държави. Кой го измислил? Термините са мои, ама за общо ползване знаете древната професия как е. Що оказвам ли? Затова съм някой. Защото не мога да млъкна. Но се оказало, чисто технологично подигравателно, спрямо населението на България, съвсем по-женски и по-мъжки, по-мъжки и по-женски, по-мъжки и женски, женски-мъжки начин, 8, че се оказва, че законодателството е потъпкано по един доста несправедлив начин по проверки, които са били манипулирани обаче проверките, че всеки имал право на мнение. Така. Аз съм свидетел от 2008 година, че като стане някакви скандали по медиите, при мен не е скандал, аз така мелодично се изразявам плаващо с мед, без пожарникарски кран и тръба, спрямо да спасим генерал кралата Бойко и генерал кралата Атанас, и Антони. Аз себе си спасих. Защо и тримата сме известни генерали, а другия Иван, командир? Защо и четиримата сме известни с политисти Петър и Стоян? Както и по исторически начин Симеон. И най-вече границата, че я спазвам с Сергей, кравата, защото и аз съм крава, но аз съм мъжка, т.е. бик. Та, защо няма по охранителния режим, не режима, щраусово месо? Защо бяха тези 2 минути ли? Малко помислете и ще разберете какво съм искал да кажа. Всичко добро. Но това ще го публикувам в Games News channel, който ме, в медията ми. Може да няма връзка с това, което съм казал, но не знаете за щрауси ферма, компютърна игра и продължението. Всичко добро и пожелавам. Аз бях Антоний Найнов, шефа на Group W.